Преди да започнем с урока, искам да ви кажа, че в почтата на училището дойде конкурс на историческа тема. Условията на конкурса съм ги качила в Classroom. Можете да отворите и да ги разгледате и да решите дали искате да участваме или не. Следващата седмица, когато имаме час, може да ми кажете какъв е вашия отговор. А сега да започнем с урока. Запишете заглавието „Възстановяване и развитие на България 1878". Госпожо, ние решихме да участваме в конкурса. Добре. С какво ще участвате? Нека да пишем есе. Как ще пишем есе? Направили сме 2 филма. Да, аз съм съгласна с Никола, че понеже филмите са не страст, ще се получи много по-ефектно, ако направим филм. Добре, участваме. Откъде да започнем търсенето на информация? Аз предлагам да отидем в библиотеката. Да, там ще има много информация. Да. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Трябва ни информация за русенска медия от края на 19 век. Сега вестника, който със сигурност е излизал през този период, е вестник Славянин на Тодор Хаджистанчев. Той е доста известен и популярен. Вас какво точно ви интересува? Ами медиите, като цяло трябва да е свързано много с медиите, с изкуството, тъй като ние сме от музикално училище и хубаво да е свързано с изкуство И ни трябва нещо, което не е толкова известно, тъй като правим проект факт, който не е толкова популярен за града ни. Ага, разбирам. Ами, тогава мога да ви препоръчам, примерно, за списание Извор. Става ли в списание да... Да. Списание Извор, той е излизал в края на 19 век, 90-те години. И е така единственото българско средношколско списание през този период. Може повече информация за него. Самото списание искате ли да разгледате? Да. Значи той е излизал някъде около 5 години, от 1892 до 1996 година. Публикува различни статии за биографии на известни личности. Всъщност неговия издател е Трифон Трифонов, така доста известен русински общественик през това време, учител също, както казах, в мъжката гимназия. Публикува преводи. Другото, което е интересно като факт за списанието, че там всъщност Михаил Арнаудов, бъдещия академик, роден в Русе, там публикува своята зрелостна работа. Също така Елин Пелин публикува първия си разказ на майчин гроб, стихотворение, така че има доста интересни неща, които можете да извадите. Ако можем да го видим и самото списание също така. Добре. Ще може ли да ни разкажете малко повече за Трифон Трифонов? Трифон Трифонов е доста известен в края на 19 век в нашия град и има големи заслуги за развитието на културния живот в града. Иначе той е роден в град Дряново и завършва южнославянския пансион в град Николаев, който е основан от друг русенец, Тодор Минков. В Русе е учител в девическата гимназия, днес това е математическата гимназия, също така в мъжката гимназия, където и редактира списание Извор.
Общински съветник е бил член на Търговско-индустриалната камара, един от основателите на музикално дружество Дунав и Дома на изкуствата и печата. Днес това е клуба на дейците на културата. Смята се, че Трифон Трифонов е един от първите преводачи на Шекспир в България. Превежда също така Пушкин, Майнрид и други класици, основно от руски език. Като основател на дружество Лира, по-скоро отговаря за театралната част на дружеството и всъщност е така един, както казах вече, от известните културни дейци в нашия град в края на 19-ти, началото на 20 век. А може ли да ни разкажете нещо за списание Извор? Самото списание Извор се смята, че е първото българско средношколско списание. Както посочват и неговите подзаглавни данни, илюстровано списание за ученици и младежи. От това определя и неговата тематика. Публикуват се основни текстове по въпросите свързани с учениците и младежите, биографии на известни личности, много преводи, както на самия Трифон Трифонов, така и на други известни български преводачи, като Иван Андрейчен, например. Трифон Трифонов успява да привлече като сътрудници известни писатели в края на 19 век, като например Стоян Михайловски и също така много млади сътрудници. Например, самият Михаил Арнаудов, бъдещият академик, публикува на страниците именно на списание Извор своята матуритетна работа. Своите първи публикации на страниците на списанието прави и Елин Пелин. Тогава все още с своите имена Димитър Иванов. Тук е първата публикация на неговия разказ на Майчин гроб и две негови стихотворения, Привет и Зима. Като самата публикация специално на разказа Майчин гроб той смята за първата своя публикация. За съжаление, поради финансови причини, списанието спира да излиза през 1896 година. Нека да обобщим какво открихме до момента. В библиотеката намерихме интересни и неизвестни факти за личности, които ще са интересни за нашите съвременници, свързани с личността на един човек, Трифон Трифонов, който е бил преводач, редактор, общественик. Да, неговото име е свързано и с първото българско средношколско списание, точно списание Извор. Аз бях много впечатлена, че в него учениците споделят проблемите си под форма на литературни творби. Да, ако съпоставим начина, по който учениците се изразяват в днешно време и много по-простият език и тази шлюкавица, на която се изразяват, и това как в миналото хората са държали на естетическите качества на творбите, които са публикували, и наистина начина, по който са изразявали интересите си, е бил много по-възвишен естетически. Да не правим прибързани изводи. Не всичко, което днес се публикува е с лоши качества. Живеем в едно много драматично време, но факт е, че в края на 19 век Извор е било едно от най-елитните и първото младежко списание. Аз също останах с това впечатление. Списанието е било от най-важните медийни списания за град Русе. Да, това е наистина безспорно. Жената в библиотеката даже ни каза, че точно в списание Извор Димитър Иванов, или по-известен псевдонима си Елин Пелин, е публикувал първата си творба. Аз не мога да повярвам, че открихме този интересен факт. Освен това е важно да отбележим, че в Извор се намират място си научни текстове. Бъдещия академик Михаил Арнаудов е публикувал матуритетната си творба там. Да, разработка, да. Но аз предлагам да се съсредоточим повече върху дейността на Трифон Трифонов, тъй като той е така малко потаен, но и интересна личност. И си мислех за името на нашия филм. Мислех си за От дълбините на Извора. Докато търсихме информация за нашия филм, в библиотеката намерихме информация за един литературен деец, поет, драматург и преводач, живял и творил в град Русе преди повече от 100 години.
Става въпрос за Трифон Трифонов. Разбрахме също, че неговата личност е предизвикала вашият интерес. Може ли да ни разкажете нещо повече за тази интересна личност? Трифон Цонев Трифонов е интересна личност в българската култура от края на 19 век и първите 2 десетилетия на 20 век. Роден е в град Дряново, завършил е средно образование в южнославянския пансион в град Николаев в Украйна, по това време в Руската империя. След завръщането си в България е бил учител в Русе и Варна, инспектор в Шуменската учебна околия и в Русенското учебно окръжие. През 1909 г. завинаги е напуснал учителството, а по-късно е бил общински съветник в град Русе и помощник кмет на община Русе. Починал е в Русе през 1926 г. Знае ли се как Трифон Трифонов е подбирал ученическите литературни творби, които са намирали място в редактирането от него списание Извор, което е първото българско ученическо списание? На какви критерии е трябвало да отговарят тези творби, за да бъдат публикувани? Доколкото ми е известно, Трифон Трифонов не е оставил свои спомени, в които да изясни редакторската си практика в списанието. Въпреки тази липса, на вашия въпрос може да се отговори достатъчно точно и изчерпателно. Улеснени сме от специалната рубрика «Редакторски бележки», в които Трифон Трифонов помества кратки отзиви за приети и за отхвърлени текстове. От тези бележки става ясно, че подходът на редактора към различните текстове е само естетически. В списание Извор има достатъчно редакторски бележки, в които Трифон Трифонов обяснява защо е отхвърлил даден текст. Бележките за отхвърлените произведения, а също и съветите, които дава на начеващите автори, доказват, че редакторът се интересува само от естетическите качества на предложената творба. Благодаря. Имало ли е млади творци, които са публикували в списанието техните творби и после са станали известни личности в обществения живот на града ни? Тук по-скоро бих споменал за личности, които са безспорни авторитети с национално и международно значение. В списанието са поместени първите произведения на Илин Пелин, 2 стихотворения и 1 разказ, озаглавен «На майчина гроб». В Извор е отпечатана матуритетната работа на бележити учен филолог, академик Михаил Арнаудов. Пак там е сътрудничал Иван Радославов с 2 стихотворения и 2 разказа. Това е теоретикът на българския символизъм. Сред сътрудниците е и ученикът Анастас Иширков, по-сетнишен заслужил наш учен географ, картограф и етнограф. Ще добавя и това, че в първата годишнина на списанието са поместени и басни на академик Стоян Михайловски, най-изтъкнатия наш баснописец. Споменахте Елин Пелин. Може ли да се твърди, че именно в списание Извор първо е дал възможност на Димитър Иванов, който се по-известен с псевдонима си Елин Пелин, да разкрие таланта си на писател? Да, това е несъмнено. Специално искам да изтъкна, че Димитър Иванов, бъдещият Елин Пелин, е изпратил 4 стихотворения в списанието. 2 от тях са отхвърлени от Трифон Трифонов със следния отзив. Цитирам: «Стихотворенията ви Пей славейче и По полето не ще се поместят, защото са слабички. Вижда се, че слогът ви е лек и мислите гладки, но вижда се също и това, че сте неопитни». През 1894 или в началото на 1895 г. Димитър Иванов изпраща в редакцията на списанието 3 свои текста: разказа «На майчина гроб» и стихотворенията «Зима» и «Привет». В Извор са поместени следните отзиви на Теце Трифонов за представените произведения: обработете още по-гладко стихотворенията си «Зима» и «Привет» и ги пратете в редакцията. Втори отзив: разказът ви «На майчиния гроб» може да се помести в една от следващите книжки на списанието. Очевидно е, че началото на творческия път на бележития писател е свързано именно с списание Извор. Сега нека поговорим малко повече за Алманах Извор, който е продължител на делото на списание Извор. Как възникна идеята за създаване на този алманах? Училищният алманах Извор на Средно училище Христо Ботев беше замислен през 1994 г. Пак тогава излезе и първата книжка на алманаха,
Това беше в началните години на демократичните промени у нас. Имахме желание да представим трибуна, чрез което да се изявяват учители, ученици и външни сътрудници. Аз предложих името Извор и формата на Алманах, за да може изданието да бъде с по-разнообразно съдържание и да привлича по-широка публика. Алманахът излезе в общо 25 броя. Последната книга беше отпечатана през 2018 година и спряхме издаването му поради липса на средства за отпечатване. Вие сте бил редактор на посоченият алманах. Смятате ли, че сте продължител на делото на Трифон Трифонов, който е бил редактор на първоизточника си, списание Извор? Аз редактирах алманаха от книга 18 до последната 25-та книга, т.е. общо 8 книги. Не бих се сравнявал с Трифон Трифонов, защото той е живял и работил в съвсем различни условия. Освен това, първоизточникът е списание, а новият Извор беше алманах. Ние имахме ясното съзнание, че ни не достигат сили да възобновим Извора като списание. Максималното, което бих могъл да кажа за себе си, е това, че съм бил съвсем скромен продължител и следовник на мащабното дело на ТЦ Трифонов. Влизай, Димитре. Какво те води при мен? Много мислих върху думите ви, откакто ми казахте, че няма да публикувате стихотворенията ми в списание Извор. Помните, че слогът им не беше добър. Аз отначало малко се засегнах, защото за мен творбите ми бяха добри. После разбрах обаче, че творбите ми не трябва да са добри, а много добри. Затова доста се потрудих и искам да ми кажете какво мислите за тези 3 мои писания. Дай да видя. Така. Това все за ваше село ли е свързано? Да, господине, с родното ми село Байлово. От теб май ще стане писател. Хубаво пишеш ти за твоето село. Обичам си го, господине. Полето, небето, дори студът е някак различен на село. И хората са едни такива интересни. Селски хора, жилави и простовати, но добри. Този път ще публикувам творбите ти. Браво, момче! Благодаря ви. Литературната критика и медиите за списание Извор. Трябва да се изтъкне, че списанието е посрещнато с положителни отзиви от меродавната критика. Академик Боню Цонев отбелязва, че то е по-сериозно ученическо списание и затова не може да се разчита на толкова много абонати и ще принесе голяма полза, ако продължи да излиза. В своята рецензия за списание Цвят, Максимов споменава за доста грешливо редактирано ученическо списание Извор, но като че ли най-пълна и от гледна точка на времевата дистанция е оценката на литературния критик и историк Иван Богданов. Извор доста допринася за повдигането на художествената и общата култура на средношколската младеж в края на миналия век. Изданието по-нататък служи като образец за ученически, младежки, литературни и общокултурни списания. Именно тези заслуги осигуряват на Трифон Цанев Трифонов трайно място в историята на българската литературна периодика. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни поканихте в архива и ни приехте днес. Докато търсихме информация малко повече за Трифон Трифонов, попаднахме на това, че той е бил от основателите на дружество Лира, което така е било важна част от културния живот на Русе във века. Затова се сетихме, че ако дойдем тук, може да ни разкажете нещо по-интересно, което не се знае за дружеството. Може ли да чуем, ако има такава информация? Разбира се, в Държавен архив Русе има специален фонд, който е създаден с документи на дружество Лира. Разбира се, в тях не всичко е толкова интересно, но има списъци на членове на дружеството, протоколи от техните сбирки, различни музикални теми, които са разисквали. Има и вестници, които са писали за тях. Но най-интересното, което можем да кажем е, че
Дружеството възниква в Русе и това е съвсем нормално, защото Русе е градът, който след освобождението е най-европейски и най-голям. И това се случва, тъй като по пътя, водния път в Русе именно идват най-много така информация от Западна Европа, в това число и за музиката. И съвсем логично е такова едно музикално-театрално дружество да бъде създадено в Русе. То е създадено именно като съосновател от вашия човек Трифон Цанев Трифонов, заедно с Атанас Паунов през 1891 година. Те са учители в училището Княз Борис I, мъжката гимназия. Това е Трифон Трифонов, негова снимка от по-късните му години. Но дружеството е създадено като идеята е да се занимава и с музика и с театър. Едва през 1907 година, когато започва вече се създава и Русенския театър, тогава дружеството се насочва единствено към музиката. Тогава през 1907 година започват и неговите сезонни концерти. По време на Световната война дружеството естествено има така затихващи функции, защото нормално е голяма част и от членовете, и от музикантите вече са на войната, на фронта. Но след приключване на войната дейността избухва като всичко така, което е било в застой, и тази дейност се развива с пълни темпове. Симфоничният оркестър започва да изнася програми, в които включва музика на Моцарт, на Бетовен, на Чайковски, на Вебер, Дворджак и така нататък, все известни музиканти. Освен това, в Русе гостуват на русенска сцена много известни български изпълнители, които вече са станали европейски звезди. Сред тях можем да споменем имената на Петър Райчев, на Васил Абаджиев, на Христина Морфова. Това са хора, които вече имат своите имена в Европа. Но също така идват и много европейски изпълнители. Не без гордост можем да кажем, че от русенската сцена именно започва пътя на едни известни български изпълнители, каквито са Мими Балканска, какъвто е Константин Попов, какъвто е Георги Златев Черкин, Николай Кауфман и още редица други. В крайна сметка, като погледнем така назад във времето, можем спокойно да кажем, че именно от членовете на това дружество Лира тръгва пътят към изграждане на Русенската опера, на Русенската филхармония в края на 40-те години, след това и на музикалното училище в края на 50-те и вече в началото на 60-те. Именно от там идва идеята на Илия Темков да започне и този международен фестивал Мартински музикални дни. И като да направим едно заключение, какво е мястото на дружество Лира, можем да кажем, че то е много голям фактор в културния живот на Русе. Защо? Защото, говорейки за музикална история, ние няма как да пропуснем това дружество Русе. Говорейки за песенни традиции, за наследство инструментално, ние няма как да пропуснем дружество Лира. И вече след това да кажем няколко думи как медиите влияят за неговата дейност, по какъв начин те я отразяват. Тук отново трябва да наблегнем на факта, че Русе е градът, първият град айде не първият, да не бъдем максималисти, но един от градовете, където се издават вестници още преди освобождението и съответно и след освобождението. В края на 19 началото на 20 век ние имаме доста наброй и ежедневници, и седмичници, като едни са просъществували повече, други по-малко, но спокойно можем да споменем имената на вестник Славянин, вестник Русенска поща, на Дунавска зора, Дунавска камбана, Последни русенски новини, Север и редица други, няма да ги изброявам всичките, но в тях задължително има по нещо и за музиката.
Дали ще бъде като обява, че гостуват определени изпълнители, дали ще бъде за обява за програмата на съответното дружество, дали ще бъде съобщение, че дружество Лира или което и да е дружество ще има събрание на или коя си дата, или че дружеството подкрепя някакво събитие, но задължително във вестниците има някакъв анонс за културните събития и за дейността, в частност на дружеството. Можем да кажем даже, че чрез вестниците и чрез медиите работата на дружеството се улеснява, тъй като ние като музиканти знаем, че на концертите трябва да има публика и тази публика се привиква от вестниците, от медиите, днешни дни, от всичките социални мрежи, в които се публикуват тези неща. И наистина работата на Лира е била свързана явно наистина много с медиите, с това, че те са си отразявали концертите и избирките, както казахте. Така че, мисля, че много хубава информация намерихме. Тогава маркетинга им и реклама, чрез вестниците са си правили реклама, за да може да, малко по-различно е било от сега, защото сега социалните мрежи са мястото, където получаваме информация, а тогава основно вестниците са били. Няма радио, няма телевизия, така че каквото прочетеш във вестника, това е. А хората наистина са четяли вестници. Тази вечер трябва да бъдем брилянтни. В публиката има много важен журналист, който може да напише статия за нас. Добре. Концертът ви беше уникален. Беше просто невероятно. Цялата зала слушаше в захлас. Благодаря. Аз ви благодаря повече, че ми дарихте с такава наслада. Ще ми посвирите ли още малко? Само няколко акорда. Ще напиша много хубава статия за вас. Защо решихте да изпълните по повод 133-та годишнина от основаването на Лира точно музиката на Моцарт? Защото това произведение е било изпълнено на концерта по случай основаването на дружество Лира. Освен това произведение, може да чуете още много в утрешния концерт. Благодаря ви много. Прекрасно, много добре се получава. Приятна репетиция. Благодарим. Мисля, че изследователската ни работа беше доста успешна. Личността на Трифон Трифонов ни отведе в архива. Срещна ни с личности, изучавали неговото дело и продължили живота на списание Извор под формата на алманах, носещ същото име.
Докоснахме се до толкова много интересни и стари документи, че все още се чудя как до този момент не сме и подозирали, че те съществуват. Важно е да отбележим, че медиите и тогава и сега са отразявали винаги първите културни събития в града ни. Именно те са били и остават онзи фактор, изиграл много важна роля за издигането на Русе като културен център. Разбира се, трябва да отбележим, че днес 21 век технологиите са така развити, че е много по-лесно новини, събития и факти да се предават по-бързо и на по-големи разстояния от преди. Така е, но ние разбрахме колко е важно да държим в ръцете си нещо старо и ценно, непреходно и стойностно, оцеляло повече от век, това, което ни обединява, списание Извор.